Следобедното кафенце с мини палачинки и домашно сладко от грозде липа. Прекрасен цвят на сладкото. Вече вали. Казаха, че в България има гръмотевични бури. При нас е само лек дъждец все още. Но на какво да се отдадем след обяд? Четене на романтични книги. Тези си ги бях взела от къщичката за книги, която се намира в центъра. От някаква библиотека. Библиотека, семейство и учеви. Тази Сърце под маска. Женевиев Сен-Жорж е известна най-красивата жена в Париж след избухването на революцията. Всички мъжки сърца във Версайския двор са положени в краката й. Добре. Чудя се с коя да започна. Сякаш тая дива любов повече ме привлича. Тя беше пленница на забранена страст. Звучи добре.